Кико, добре дошъл дома. Какво е усещането отново да излезеш с жълто-зеления екип на стадион Дружба? Добре, завареле. Значи усещането е както винаги. Винаги ми е било много добро усещането. Хората тук винаги са ме приели с топли чувства. За мен е голяма чест и удоволствие отново да се завърна. Дори до края на сезона. Какво очакваш от предстоящия полусезон? Според теб отбора ще успее ли да се спаси? Винаги съм имал надежда. Докато има и минимален шанс, ние ще се борим, ще даваме всичко, нали, което зависи от нас. Силно се надявам да успеем. В момента изоставаме с 6 точки, ако не се лъжа. Но се надявам да наваксаме втория полусезон, макар и мачовете да са по-малко. Каква е обстановката, която завари след като си присъедини към отбора? Как намираш новите си съотборници? Ами да, има доста нови момчета, нали, от престоя ми, когато аз бях тука. Има доста млади момчета, има и от друга страна доста опитни. Надявам се да се сработим набързо, все пак, защото има доста нови през зимата. И да работим здраво и да свършим работата, за която сме тук все пак. Come on!